България любят тачи, Емилия. Граница България. Къде си минавам, бе? Ти оттам? Или от тук минаваш? Камион е тук. Вика, кой не знам, ама? Излезте от кръговото от втория изход. Тоест показва ли билета? Не. Добър ден. Багаж. Багаж, диван и имам такива буклуци. Добър ден. Откъде идвате? Германия. Какво карате? Карам два матрака, диван, колело, гуми за къща, за буса. Да ви отворя да видите ако са неща. Много си стои, много си стои. Направо ми, какво правиш? 10 евро му даде. Ах! Откъде да мина, бе? Тази страна май тази. Не, стоп е от тук си, да. Извинявай! А? Е, от тук си виж. Къде? Е, виж стрелката. Нататък. Коя стрелка виждаш? Тук отпред да виж има стрелка. То Пише много стоп и тук стрелки има има стрел. навсякъде, бе, брат ми. След някъде да минеш. Винетни такси са той. Винетка да си купя. Ей, лало. Направо подарък дадахме да 10 евро. 5 евро нямаш ли? 5 евро. Нямам 5. Нямам, казваш, брат. Нямам. Аз нямам ли 10 евро в джоба си? Не знаеш ли? Знаеш. Излезте от кръговото от втория изход. Сега да купя винетки. Винетки. Да, има винетки. Да. Change бира. Е, той вика има. И ти изкарваш да даваш. Да кажеш, не бе, батка, и аз нямам, бе. Че ме плачи му. Нищо. Дойдохме се в България. Викам да ни правят проблеми тук. По-добре да се махаме. Сега. Дай ми, няма да излезеш от буса ти.